Аз се срамувам. Срамувам се всяка вечер, когато гледам новините и сутрин, като отворя вестник. Срам е, че в моята страна полицията послушва журналисти. Срам е, че записват премиера, а него не го е срам. Срам е, че парите за подслушване са колкото за култура. Срам е, че бюджета за здравеопазване е половината от този на МВР. Срам е, че за да оперираме децата си събираме пари с СМС-и. Срам е, че децата ни предпочитат да учат в чужбина. Срамно е и, че не се връщат, но по-срамното е, че остават като сервитьори, метачи и общи работници. Срам е от пенсията на майка ми. Срам е, че гледа с носталгия назад, вместо с надежда напред. Уморих се да се срамувам. Искам да се гордея, че съм българин. За Калфин и Данаилов с номер 8. Купуването и продаването на гласове е престъпление.